Нашата инициатива Музейни турове в квадрат 500 стартира миналата година в февруари месец. Това е поредното издание на тази платформа и тя цели всъщност запознаване на нашите посетители с постоянната експозиция на квадрат 500 на Националната галерия и днес всъщност тура е посветен на Никола Петров. Специално за тура, с любезното съдействие на Боряна Вълчанова, която е уредник в Националната галерия, всъщност ще покажем една работа от депо, която по принцип не е част от постоянната експозиция, но нашите посетители ще имат възможност да я видят днес. Тази работа е рисувана около 1912 година, казва се Зимен пейзаж или Зима в София и всъщност представя така, всъщност е работа, която Никола Петров не е твърде познат с нея, тя не е така една от най-известните му работи, но знаем със сигурност, че има само още един такъв зимен пейзаж на тема София. Никола Петров, за съжаление, умира твърде млад на 35 години, но оставя наистина много сериозна следа в историята на българското изкуство. Художник, който в първите години на новосъздаденото рисователно училище веднага след освобождението учи при Иван Мърквичка и Ярослав Вешин, така че можем да кажем, че така доста съвременни тенденции са му били близки, що се отнася до неговото творчество и художник познат със своите импресионистични пейзажи и така. Някаква специфика в неговите картини, нещо, което го откроява за разлика от неговите съвременици по това време. Ирина Михайлчева, между другото, която пише две много хубави монографии през 1956 и през 1956 и 1976 година с 20 години отстояние между двете работи. Така разделя работата му на четири основни цикъла, ако можем да ги наречем, или теми. Едната е градски пейзаж, другата е природен пейзаж, илюстрация и портрет. Всъщност той е най-изявен, може би, в природния пейзаж. И разбира се, влиянието на импресионизма, което е много голямо върху творчеството на Никола Петров, но не този академичен или така по дефиниция импресионизъм, който сме свикнали да виждаме, по-скоро един овладян и намесен в контекста на българското изкуство импресионизъм.